Пуса клипа, како? Трябваше една лъжа. Трябваше двамата да пукат. Обърни към нас балона. Горчиво, Адине! Браво! Много бързо го запали. Чакай си малко! Причувствие това, че... Сега тортата си кажа. Баща не дойде. Ела тук бащата. Значи, като нас са цигани. Мика, ставам обличителите рок да си снимай. Обаче бе мракне ти. Аз кой ще реже ли? Не бе, си храни ти да, майко. А Вилица? Мане си. И всяко е розова топка. Сега малко. Аре, чакала, бре, пачка. Руся, не си правиш майтап, нали? Синема! Как я пазих тази топка? Нали ще е хубаво? Айде. Браво, браво. Айде. Моля, бирай. Бирай това е фа. Моля,